Мама сега снима Вичето и Сашенцето как лежат на спалничката. Виче, кажи хай! Хай! Сашче, кажи хай! Хай! Виче, кажи хай! Виктор, обърни се, кажи на майка си здрасти. Хай! Are you a good boy? Добро момченце ли си? Окей. Wait. Те мога да го видите, Виченце. Кой искаш да гледаш бати ли? През камерата ли? Ето ни там на огледалото също, виждаш ли? Окей, айде кажете бай! И се надяваме Вуйчо и Вуйна и Костя и ако може и баба и деди и Васянчето да ни видят по YouTube, както ще пуснем клипчето. Да, нали мрече? Дай да го видим ето и Мишленце, хубавичкото също. Хубавото момченце. Айде, хоп! Бай! Bye.